Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Предците. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме! Ох, защо отново вали? Започваме с пиене на вода, тъй като предният път, когато съм играл, не съм пил достатъчно вода, поне така ми показа. И от сега нататък искам да съм внимателен с тези неща, защото не искам маймуната ми да умре. Дали в другата част на джунглата ще вали? Нямам идея. Помните какво стана предния път? Някакъв огромен метеор удари земята. Сега ще се кача на високо, за да видя къде точно беше паднал. И ще отидем при него. Ох, стана ми студено. Това е много лошо. Ето, там! Проблема е, че е твърде далеч и маймуната не може от тук да прихване нищо от този дим. Което значи, че трябва да отидем по-близо или директно при него. Лошото е, че така, докато съм на ниско, реално не виждам къде е този дим! Але хвани се! Не знам как не си изчупих нещо. Аз си забравих пръчката. Защо всеки път го правя? Накрая ще се окаже, че съм направил оръжие за всички. Само защото всеки път си оставям оръжието в базата. Опа! Готови сме? Ето на това дърво ще се кача, защото изглежда, че е доста високо. И да се ориентирам до къде съм стигнал. Много ми е чудно, когато стигна до това място, какво ще стане. А, тук имаме гнездо, май? Ама няма нищо при него. Гадно. Ама аз съм буквално пред него! Добре, мога ли да скоча на ето това там дърво? Да, хе-хе, добре, супер. Мале, виждам дима откъде излиза, но не виждам къде е паднало нещото. Ух, щяга се пребия. Добре, а защо няма дупка? Аз си помислих, че унищожило половината джунгла. Ау, не! Ау, не! Това място е жестоко недружелюбно. Тук уж сме в безопасност. Ама вижте колко малко дими! Как е възможно това? От базата изглеждаше, че е огромен пожар. Там има диво прасе. Добре, от тук не мога ли да го фокусирам? Не, трябва да се доближа. Нещо ме нападна! Африкански питон! Изгубих си пръчката. Мисля, че му хапа. Гадна змия! Трябва бързо да се превържа. По дърветата има такива неща. Ето тук. Сега ще го направим. Ох, това пък са клончета. Не клончета, друго ми трябва. А, точно това. Това е реално на малкото дърво. Бързо, че ще ми изтече кръвта. Трябва да се превържем. Ето така, качваме се. До тук. Вземаме го. И сега го прилагаме върху себе си. Опаля, опаля. А така, мале. Дори и кръвта се видя. А сега кръвотечението спря. Ах, не знам къде си изтървах пръчката обаче. Това е лошо. Тези неща мога ли да ги ям? Че трябва да похапна малко. Не, не мога. С това се правеше легло. Добре, а, ето тук има. Ще ядем боровинки. Ох, мисля, че ми се отрасиха доста добре. Ето го пожарчето отново. Чайте, това не е ли змията? Това не е ли змията? А, не. Мали, каква е голяма, Тя ще се катери ли по дървото? А, брат, чакаме точно по дървото. Не! Разкарай се от мен! Хора, това
е много голяма змия. Не искам да ме доближава. Ох, притесних се. Добре, дайте ще минем по друг път, за да стигнем до това пожарче. Няма да бъда от тази страна със сигурност. Дивото прасе ме последва обаче. Да не казвам и кой друг ме последва. Абе брат, ти сериозно си решил да ме изядеш? Погледнете го колко е дебел! Каден питон! What? Нов лендмарк. The Big Swamp. Аз къде съм застанал? Добре. Колко спокойно и красиво. А какви опасности дебнат тук само. Ние реално тук някъде започнахме май. Чакайте сега. Скачам на това. Искам да стигне до пушечето. Ако мога. О, не. О, не. Отново нещо ме дебне. Всъщност тук ме дебнат много неща. Добре, това не моли да го отключа от разстояние? Не, май трябва да отида точно до него. Въй, ама така е много гадно! Твърде напрягащо е! Ще успея ли да се върна по пътя, по който дойдох? Ами, горе-долу, да. Добре, я дайте да пробваме с миризми. Ето така. Там имаме храна. Нещо ново. Да се опитаме да стигнем до там. Така. Какво е това? Да го вземем. Да проверим. Охлюв? Аха, намерихме охлюв. Храна. Гигантски африкански охлюв. Мога да го изям. Иу, суров. Това е гнусно. Оу, нещо ме нападна. Нещо ме нападна. Ухапаме. Аааа, котка! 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 Нагоре, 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 нагоре! Таааа, гадно коте. Трябва и да ям. И да пия вода. И да спия. Но на първо място да се превържа. Маймуната ми е адски уморена. Хора, ще трябва да се върнем до базата. За да можем да се възстановим. Че за толкова кратко време доста атаки претърпяхме. Само две са ден, но това не се отразява никак добре върху маймуната ни. Якото е, че вдигнахме интелигентност, което значи, че ще мога да развия нови умения. Сега обаче ми е интересно да видя какво толкова съм отключил. Край, щупих си нещо. Нямаш къде да се хвана. Ма разбира се. Добра новина, прибрахме се най-накрая. Я да видим какво се случва с еволюцията. Ехе, две неща се отключиха. Реално усещането ни за миризми и звуци се е увеличило, което е яко. Колкото повече експлорвам, толкова повече умения ще развивам. И ето тази тук точка, само че тя все още е заключена. В момента ни позволява да минем към следващо поколение. Не знам дали го искам толкова бързо това нещо. Днес реално мисля да направя последният епизод с това поколение и от следващия път да преминем към следващото. Какво мислите? Поради тази причина трябва да разгадаем абсолютно всичко по тази карта, защото си мисля, че след това ще я напуснем. Да се напием с вода, след което да хапнем. А, това тук не е пораснало, трябва да ям нещо друго. Ето тук има боровинки. Ще нападна тях. Оу! Малко се натрових с тази. Това не е много добре. Тук имаме кокос. Само че него трябва да го разбием с камък. Къде има камък? Аз в момента не виждам. Всичко ми е размацано. О боже, как успях така да се надрусам. Това мляко може да ме излекува. Стига да намеря камък, чакайте. Така. Не пръчката! Ей! Надруса на маймуно. Не дей така.
Давай сега да го щупим, за да се излекуваме. Само да не го разнищя. Защо ми трябваше да го казвам? А, готово. Така, хайде сега пи. Чакай бе, какво да анализирам? Защо не ми дава да пия? А трябва да смени ръката. Ох, опа. Моя грешка. Опа. Ай, сега ще отмине този гаден ефект. Ууу, супер. Идеално. Като нов съм. Добре, сетих се за нещо. Тъй като има още няколко основни неща, смятам да отключим тях, защото не искам да напускам поколението без да съм разбрал абсолютно всичко за него. Добре, взех си една пръчица. Този камък дали може да се повдигне? О, да, може! С пръчката! Това не го знаех. What? Щупи се. Виждате, че има още неща, които не съм направил. И единствено поради... Нещо ме напада. Нагоре. Ах ти гадна змия! Ще се опитам да я прогоня. Няма да си отстъпя позицията. Добре, за момента се справим. Така, слезе доста надолу. Да се надяваме, че няма да се върне. Това малкото кръгче, ако не се лъжа, е крафта на моята маймунка. И може да стане така, че скоро да умре. Какво стана, бе? What? Нещо не е много добре. На мен така ми се струва. Добре, това кръгче сега пак се напълни. Аз не знам. Оп! Добре. Ново умение, реално за повдигане. Тук има някакво животно наоколо. Също така, виждате, когато използвах файбъра и в момента ми показва, че него мога да го използвам против кървене. Което е яко. Така ме улеснява. А! Я да отидем натам. Хайде, маймуно, хайде. А, не. Недружелюбната част. Ако дойда с повече маймуни, мисля, че няма да ме е страх. Хайдинг спот, там мога да се скрия. Това там също е нещо ново, мисля, че пожарчето... Или пък това там беше пожарчето, не знам. Сега трябва да се върнем. Ето така, за да се успокоим. И ще трябва да екипирам поне една-две маймунки с копия, за да успеем да се преборим с този страх. Пак ако и тогава не стане, не знам. Змия? Абе, тя май си върти кръгчета тука. Абе, и приятел. Ало. Ще те прогоня. Всяко едно такова прогонване ми е бонус, така че защо да не го направя? Я да видим дали имаме някакви нови неща. Да, едно ново нещо, което обаче все още не ми дава да отключим. Не ми стига някаква енергия, а за да развием такава енергия, трябва да нося децата си със себе си, когато ходя на пътешествия. И затова тук ми трябва същото нещо. Така че ще отидем на експедиция с децата. Така, в момента оборудвах три маймуни с пръчки. Ще ги накарам тези тук да ме следват. Охо, вдигнахме умение за комуникация. Какво стана, бе? Тази маймуна нещо не е вред обаче. А, опа, нещо друго, което изпуснах, то е вечер. Трябва да спим. Което значи, че лягам. Той заваля. Добре, нека поспим малко. Я да видим какво ще сънуваме днес. А, това с пръчката. Как ядем, охлювите?
Окей. А това тук какво е? Нямам идея. То слънцето ще изгрее всеки момент. Ето така, готово. Сега трябва да пием вода. Нека сменим ръцете обаче. То пък докато сме с тия пръчки не мога да пия вода. Ах, много лошо. Добре, оставям пръчката и идвам да пия. Надявам се и приятелите, които ме следват, да вземат да пинат вода. Замръзвам. Това не е никак хубаво. Така. Сега да хапнем отново тези тревички. Искам да взема едно бебенце. Защо не ми дава да го взема? Ах, много лошо. Трябва да прекратя експедицията, може би. Да. Ето така. Вземаме малкото. След което пръчката си искам. Тази острата. А! Къде ми отиде острата пръчка? What? Аз май я забравих до реката. Да. Олеле мале. Сега казвам на този да ме следва. Казвам и на този да ме следва. И отиваме напред. Надявам се този триъгълник да не е толкова далеч. Защото не ми се пътува 3 часа до там. Така, лошо. Тук сме в опасност. А къде са приятелите ми? Uh-oh. Ето там долу. Пичове, качете се горе. Изморен съм. Защо съм толкова изморен? Трябва ми почивка. Ясно. Добре. Макар и да има опасности, аз не мисля да спра обаче. Трябва да разберем какво има там. Приятелите са с мен. Тук има място за криене. Което значи, че спокойно можем да се скрием, ако май нещо ни нападне. Не съм сигурен. Там долу също има такова място. Тази малката маймунка се чеше по главата. Брат, колкото и да се чешеш, ако стане нещо лошо, ще се мреса. Чакайте. Оу! Преодоляхме страха. Е, това не го очаквах. Я колко е красиво насам. Това е май нова храна. Я да видим какво е. Ето така, да вземем. Да го проверим. Да, със сигурност е някаква нова храна. Олеле, нещо обаче май ще ни напада. Дайте да го хапнем това набързо. Някаква опасност. What? Тигърчето умря. А защо? Не! Маймуната ми! Едната ми маймуна умря! Още една змия! Къде е другата маймуна? Пич! Пич! Бързо насам, бързо насам! Замръзваме. Бързо, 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 трябва да се скрим някъде. Сушина! Оу! Оу! Това не е никак добре. Ето насам, ето насам, ето насам. Бързо. Хора, за жалост изгубихме една маймунка. А, не, чакай, жива е! Успява е да се измъкне! Реално мисля, че имаме три бебета, защото отдясно тези връзки, които виждате, белите са за големите, а малкото е за бебето, което значи, че някъде имаме трето бебе. Така, еми, горе-долу мисля, че експедицията беше успешна. Преодоляхме страха.
Сега. Аз някъде си оставих пръчката, разбира се. Тъй като не мисля да се връщам без реално нищо да съм направил. Да се опитам да стигна до огъня. Защото ако открием огъня, реално можем да се защитаваме от всякакви животни. Приятели, с мене сте? Да. Единият малко изостава. Те мислят, че са ранени. What? Кво е това? Мисля, че са яйца на змия. Храна. Да! Да ги изядем! Змията напада. Змията напада. Пичове по дърветата, пичове по дърветата, пичове по дърветата, бързо. Да ядем. Нещо ми стана от това яйце обаче. Мисля, че като не е сготвено и не е хубаво. Лошо! Какво прави маймуната там? Боже господи, тя май яде яйцата! Не! Тъпа маймуно! Бързо да отидем до огъня, докато маймуната се занимава с това. Така. Да проверим какво е. Така. Да го вземем. Landmark discovered. Ясно. А сега трябва да бягаме. Едната ми връзка свети в червено. Мисля, че тази маймуна ще умре. Змията все още е там. Добре, да се опитаме да я прогоним. Освободи я! Добре. А реално, когато сме група, можем да се защитаваме. Разбира се, ако не ме спипат мен. Защото ако ме спипат мен, другите може да не ми помогнат. Аз си мислех, че ако еволюирам, ще ми смени картата, но не съм сигурен. Ще проверя за това нещо в интернет. Ако останем тук, няма нищо лошо да еволюираме още сега. Така че ще бъде ясно какво ще се случи следващия път. А сега до тук ще приключвам. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!